Какво става тук с Снегърчо? Любимия ми Снегър. Абонирайте се с това. И това е Криска! Айде ги цепи. Айде, айде цеп. И пак къде се качих? Не, път много падна. Това някаква сградка. Бой! Това има такова асансьор или нещо. Отивам да го фана. Газ. Ебала! Красия болен, ебала! Също ако знаете. Омага. Ах, мога мера никой още да го бия. Финит пас. Мен му е дисконекна. Не знам. Така, влизаме сега и за мен почваш пона. Като ме скачам на стримера. Изботове, мадапака! Ако познавате Алекс Владимиров. Той мириши! О, той ще направи първи скил! Митка ти беше зад него. Шот паста! Той го вижда ли, бе, бати ги? Първия кил. Чакай. Ба, тук тия най-много по 10 кила, бат с мутаняците. Го убия. Гидри! Ще види ли? Ей, те оттам изкрал. Някой ме убил зад дева, тък ще да си направя това, бе. Това патент ти не работи, бати умрял от рана. И аз се опитвам да работи. Куре, цигенти. Или аз съм се качил някъде отгоре и само съм мятам и има насякъде дървета. Тук моля съм метна. Много цигани са гладни! И балела. Метам се... мама ти. Много са гладни! Бегай, че това е. Добре, сега къде са тия? Аз не намирам почти никой да такова. Може ги такова? Ги такова, бе, така, задник си ги такова. И мисля, дето мислих за някакъв път. Първия кил! Ооооо! И цела той отива да се хила къде. Сега го идем това. Да се хилва. То, къде сме? Да, снегърам. Там е комплекс, спорт. Трябва ми животец. Животец, бат. Няма. Хайде, бе. Не цени едно, защото после да бъдем същия сървър. Какво едно? Аз натискам едно. Аз му натискам едно също. Окей. Аре, бе, къде го този живот, бе? Аз на 13 съм от вече гледам по време. Живот. Мале, сега тук, ако се каче. Това живот. Бамик, сам гледай. Само нещо така. Дали на слода попела ми се дали на тая. Това да скачам много пъти, само по едно време. Тъкмо ще се кача на най-високото място и само по едно време. И само по едно време не ми свършва това. И не мога да се кача. Ба се саметам отгоре като си. Мите, айкон го пада. Не, добре. То няма не бил, е. Касък не иде. Аз обиколих целия мап, ние един не намерим. Убихме заради тебе, Криска. Що заради мен? Да. Добре, намерих нашата база. Ето ме, вижу е отзаду, е обърни. Ела. Гледай ми трупите. Ела, къде си, бе? Ами тук базата, ела, бе, за тебе, бе. Ела, тук не да. Бати стига. Той има ли вътре? То бати умрел. Няма ник. Не, очи, не мога влезти на база. Тук дойде някак. Къде го? Димитър. Ела, ще го дай. Как? Ужас. Влизам, ела, ги църква малко. Първият ми клип, дето говоря в него и ти го псува целия. Няма спок. Спок. Ще има мазни коментари, ама няма нищо. Как го отваря? Един вътре, Къде го иде, бе? Вътре го птичката. Убих го. Даже аз му свалих живота. Не, сега не са оправдани. Не са оправдани, аз казвам фактите. И направо ги късам на килчета. Не, на скилчета. О, го спая. Аз съм готов. Зови клепо!
Глупак! Няма. Ева, то тоже. Ай, бой. Оу, батони го. Там без... Ари, бе, убивай ги, бе, Роси. Краси не. Краси, краси. Куда те, Роси? О, нуди. Нус. Второ паро, лево, крез, бе. Година до мина, на краси кумина. Краси в комина. Краси кумина. Нема то да се игра така красива. Оу. Трем хил. Да, нека отзад. Вите, за тебе съм спред малко. Ай, чао. Къде се тегарчо? Ти да минаш напред. Вие? Ой, госпа. Абу, краси. Точно искам, какво кажеш? Тук много обича да скрипели. Его едно паро. Ще сме пескали, защото не да. Ето го! Да, бе. Смаш го, бе. Без тебе. И я да бегам те две. Газ. Останахме 6 кръвки с млекото съй. О, бе. Мама му. Запалим, бе. Тук червените тени са набавени кювет, той то. Майкъл сървър, по-ще го цепим. Кой? Майкъл? После нов клип ще правим. Да. И бас апфлетка. Добре, ай. Това беше всичко. Трябва да свърши клипа тук. Ай. Да. Ай.